Добре дошли в нашето задълбочено разглеждане днес. Темата е мълниезащита за фотоволтаични паркове. Имаме доклад, който анализира превенцията на щети. Ще се потопим в него. Да, темата е много актуална. Точно. Фотоволтаичните паркове са сериозна инвестиция, всички знаем това. Но са и доста уязвими, нали? Големи площи на открито. Абсолютно. Изложени са. И мисията ни днес е да разберем защо защитата е толкова, критична и кои са най-добрите стратегии всъщност. Да видим какво казва анализът. И тук поне за мен става наистина интересно, защото изглежда, че повечето щети всъщност не идват от тези директните зрелищни удари на мълнии. Точно така, и това е ключово да се разбере. Когато говорим за риск, говорим за наистина големи капиталовложения. Да. И последиците от мълния, те не са само за, да кажем, ремонта на един панел. Или инвертор, който само по себе си не е малко, разбира се. И по договори. Абсолютно. Това са косвените щети, които често са по-големи. А има и още нещо, което е важно. Какво? Производителите, те могат просто да откажат гаранционно покритие, ако видят, че няма адекватна мълниезащита. Аха, значи рискът е двоен. И финансов, и гаранционен. Точно. Залога е висок. Добре, да разгледаме тогава заплахите. Ако не се предимно директните удари, тогава какво? Директното попадение си съществува, разбира се, то е рядкост, да, но ако се случи, може да е унищожително. Докладът споменаваше някакви екстремни температури. О, да. До 30 000 градуса по Целзий, представете си. Може буквално да изпари медни шини, да стопи метални рамки. 30 000 градуса. Невероятно. Да, но, както казахме, това е по-рядкото събитие. Основният виновник, който причинява до 75% от щетите, това са индуцираните пренапрежения. Индуцирани? Какво точно означава това? Представете си мълния, пада някъде наближо, дори на 500 метра от парка. 500 метра, това е доста далеч. Да, но електромагнитното поле, което се създава, е много мощно. То индуцира, т.е. предизвиква, внезапни скокове на напрежението в дългите кабели на фотоволтаичната система. И колко големи могат да бъдат тези скокове? Говорим за порядъка на 3000 до 10 000 волта. Вау! И това удря директно в електрониката. Именно. Право в най-чувствителните компоненти, особено инверторите. Данните показват, че около 60% от всички повреди от мълнии са точно там, в инверторите. Разбирам. Значи това е основният риск, така да се каже, индуцираните пренапрежения. В повечето случаи, да. Но има и други пътища. Добре, кои са те? Единия е така нареченото повишаване на земния потенциал. GPR – Ground Potential Rise. Повишаване на земния потенциал. Какво е това? Когато мълния удари земята близо до парка, потенциалът на самата земя, точно в тази точка, рязко скача. Аха. И ако заземителната система не е добре направена, това пренапрежение може да влезе обратно в инсталацията. През заземяването. Значи опасността идва и отдолу, буквално. Може да се каже и така, да. Има и още един важен аспект. Може би най-коварния. Кой е той? Това са скритите щети. Скрити щети. Звучи неприятно. И е така. Системата може да изглежда напълно здрава след гръмотевична буря. Няма видими повреди. Но седмици по-късно. Какво се случва? До 35% от тези привидно незасегнати системи показват спад в ефективността. И то не малък, 10 до 30%. 10-30% спад. Това е огромно. Но как? Какво ги причинява? Могат да се появят микропукнатини в слънчевите клетки. Невидими с просто око. Те водят до постоянен, макар и бавен спад в производителността. Примерно 2 до 5% годишно. Значи панелът просто започва да работи по-зле с времето. Точно. Или пък може да се ускори един друг процес на деградация. Нарича се PID – Potential Induced Degradation. Той може да съкрати живота на панелите драстично. От стандартните 25 години да паднат на 10-15. Леле, това наистина е като тих убиец за рентабилността на цялата инвестиция. Абсолютно. Добре, значи имаме директни удари, макар и редки, имаме индуцирани пренапрежения, основния проблем, имаме опасност от земята, GPR и тези коварни скрити щети. Каква е ефективната защита срещу всичко това? Предполагам, не е просто един гръмотвод. В никакъв случай трябва цялостна, многослойна стратегия. Не е едно нещо.
Добре, да ги разгледаме по слоеве тогава. Кой е първият? Първият слой е външната защита. Това са, класическите мълниеприемници и токоотводи. Тяхната цел е ясна – да прихванат директен удар и да го отведат безопасно в земята. Тук сигурно е важно къде точно се слагат спрямо панелите, заради засеншването, нали? Точно така. Разположението им трябва да се оптимизира, за да не намаляват производството. Но, както вече казахме, директните удари не са най-честия проблем. Затова идва следващия слой. Да, вътрешната защита. Тук говорим за устройствата за защита от пренапрежнания. SPDs – Surge Protective Devices. Аха, SPD. Те се борят с тези индуцирани скокове, за които говорихме, от 3000 и 10 000 волта? Именно. Монтират се и на DC страната от панелите, и на AC страната, към мрежата. Тяхната работа е да срежат тези опасни пикове на напрежение, да ги ограничат до безопасно ниво. Имат ли някакви специфични параметри, които са важни? О, да. Важни са разрядните им способности, номинален и максимален ток, които могат да поемат. Обикновено се търси нещо от порядъка на 20 кВ номинален и 40 кВ максимален ток. И също така нивото на защита. Колко волта пропускат? Трябва да е достатъчно ниско, за да защити електрониката. Обикновено под 1 кВ. Разбирам. Значи външна защита, вътрешна защита с SPDs. На какво стъпва всичко това? Всичко стъпва на фундамента. А това е заземителната система. Заземяването? Да. Тя трябва да може ефективно да разсея огромния ток на мълнията в земята, без да създава опасно повишаване на потенциала. Стандартът обикновено изисква съпротивление под 10 Ома. А за големите паркове? За големите паркове често се изгражда цяла мрежа от заземители, свързани помежду си, защото без добро заземяване, дори най-скъпите и добри SPDs са почти безполезни. Значи токът трябва да има къде да отиде бързо и лесно. Точно. Тук важи и принципът за токоотводите, които свързват мълниоприемниците с земята, къси, дебели и прави, за да има минимално съпротивление и индуктивност. Ясно. Без здрава основа всичко останало е компрометирано. Има ли още нещо в тази многослойна защита? Да, има още един важен елемент. Четвъртият. Това е еквипотенциалното свързване. Какво? Еквипотенциално свързване. Това означава всички метални проводими части на системата, рамките на панелите, носещите конструкции, корпусите на инверторите, металните тръби и кутии, всичко това трябва да бъде електрически свързано помежду си и към общата заземителна система. Защо? Каква е целта? Целта е да се изравнят потенциалите навсякъде. По време на удар от мълния могат да възникнат огромни разлики в потенциалите между различни точки, дори да са близо една до друга. Това може да доведе до опасни искри и пробиви. Свързването предотвратява това. Аха, значи всичко става едно цяло от електрическа гледна точка? Точно така. Предотвратяват се опасни разлики в напрежението. Звучи доста комплексно. Наистина многослойно. Откъде трябва да започне някой, който изгражда такъв парк? Ами, преди да се мисли за мълниеприемници, СПД-та и заземители, първата и най-критична стъпка е оценката на риска. Оценка на риска? Да, и това не е просто някакво общо предположение. Трябва да се направи професионално. Използват се данни за локалната мълниева активност. Колко често падат мълнии в конкретния район, с каква интензивност. Откъде идват тези данни? Има специализирани услуги и бази данни, които предоставят тази информация. Има и международни стандарти, като IEC 62305, които описват как точно да се изчисли риска и да се определи необходимото ниво на защита. Тоест, защитата трябва да е съобразена с конкретния риск на мястото, не е универсално решение служи това и това. Абсолютно не. Защитата за парк в район с много ниска мълниева активност ще е различна от тази за район с висока активност. Оценката на риска определя какви мерки са нужни и оправдани. И след като се изгледи всичко това, задължително редовна поддръжка и инспекции. Трябва да сме сигурни, че системата остава ефективна през целия живот на парка. Корозия, механични повреди, всичко това може да компрометира защитата. Добре, мисля, че картината се изясни. Нека да обобщим тогава.
Ключовите изводи от този наш анализ, базиран на доклада. Изглежда най-големият и може би най-коварният риск идва от индуцираните пренапрежения и последващите скрити щети. Не толкова от зрелищните, но по-редки директни удари. Точно така. Защитата не е един компонент, а цялостна интегрирана система. Външна защита, вътрешна с SPDs, отлично заземяване като основа и еквипотенциално свързване на всичко. Да, единен подход. И всичко това трябва да започне не с купуване на компоненти, а с професионална, базирана на данни оценка на риска за конкретното място. Да, това е правилният ред. Което обаче повдига един интересен въпрос, така, за размисъл. Да. Като знаем вече за тези скрити щети и как едни пренапрежения, които може дори да не забележим веднага, могат драстично да съкратят реалния живот на панелите, да намалят ефективността им в дългосрочен план. Да. Ами, може би трябва да започнем да мислим за мълниозащитата не просто като за някаква застраховка срещу рядка катастрофа, а по-скоро като за съществена инвестиция. Инвестиция в дългосрочната производителност и всъщност в реалната икономическа продължителност на живота на цялата фотоволтична система. Това е много интересна гледна точка. Не просто разход за сигурност, а инвестиция в дълголетие и ефективност. Определено нещо, върху което да се замислим. С това приключваме нашето задълбочено разглеждане за днес.